Глобите за шофьорите не престават да се увеличават. Знаеш ли, че глобата за скорост в Швейцария може да достигне над 95 000 евро? Френски мултимилионер е бил заснет да шофира с 77 км в час при зона с ограничение 50. А резултатът е бил глоба над 95 000 евро. Оказва се, че в Швейцария не е само от значение каква е превишената скорост, но каква е и финансовата ти стабилност. Колкото повече парички имаш, толкова по-висока ще ти е и санкцията. Медиите споменават, че това е един от най-богатите хора в страната със състояние от няколко стотин милиона франка. Освен това, превишението с 27 км в час се счита за огромно нарушение. Законът в Швейцария е такъв. Скоростта е еднаква за всички, но глобите не са. Колкото повече пари изкарваш, толкова по-високи глоби ще плащаш. Какво мислиш? В България да го направят ли така? Пиши в коментарите и сподели твоето мнение и не забравяй да последваш GPS България за още полезни новини.